Здравейте хора, аз съм Дядо Ди и добре дошли в Minecraft Dragon Escape. Отдавна не съм играл Dragon Escape, тук някакъв чака пока някакви хакове влизат в някакви забранени къщички. Да видим дали днес ще ми върви или най-вероятно няма да стана нито един път първи отново, дали ще има хакери. Виждам нов мап, а къде е пътя? Там ли е пътя? Добре. Ето го пътя, опа. Сега тук на листата. От тук сме нагоре. Скок, подскок, така. Да си, само да се сменя на брадвата, за да не стане някой гав. Чувам зад мене. Оооо! Знаех си, че няма мога скоча, трябваше по-рано да го направим. А няма ли? Cancel sending? Какво е това? Sending. Join another game. Ей, те са променили играта ли? Супер! Супер! Като за първа игра за грявка, добре беше. Бързо умрях. Expected? I think. Yes. И много хора се дразнат, като говоря от време на време на английски, но няма да е край на света. То се очакваше да падна първата игра. Да видим втората как ще се проточи. Втория път. Да видим на къде е пътя. Този път. На къде е пътя е? Къде е пътя? Натам ли е? Аха, разбрах къде е пътя. Нищо не се вижда. Окей. Номер е да има един пред нас, който да е слабичък. Да ми показва само пътя на къде е. Друго не искам. Хоп, хоп, хоп. Хоп, така. Тук е, се стъпва на това. О, добре, добре, добре. Паркур мастър, не съм като Хеван аз, между другото. Не знам дали сте разбрали, но аз си падам по паркура, честно сказ, сега да не е много труден. Но такъв спид паркур е много интересен. Спид паркура е много интересен. Тук има един пред мен, само двама човека останахме. Той падна. И сега момента да спечеля аз, защото съм най-напред. Не знам на къде е пътя. Майна, тук е пътя. Хюстън, we've got a problem. На къде е пътя, бе? Аха. На тук е пътя. Така. Не на тук пътя. На къде е пътя, обърках се. Не на тук пътя, бе. И не спечелих аз играта ли? Трети станах. Супер нечестна игра. На къде беше пътя, бе? Като няма никой пред мен и не знам мапа, гледайте ли коста. Ей, тя игра трябваше да се чуля. Трети пак е добре. Трети пак е something good. Next game, boys. Next game. Ще са как да влизам в къщичката, хора. Един ма научи се на перва, те са врат. Влизайте вътре. Няма нищо интересно там, байдай. Така, на къде пак и сега. Ще спре ли? Няма да ми дали мап, който познавам. Сега нищо не виждам. Май добре, тръгвайте напред като бързате толкова. А, то за втори път го играем, преди малко играхме. Първия мап беше на него. Умрях на един голям скок. Помня къде умрях, така че сега ще внимавам да не умря отново там. И ще си използвам просто брадвата. Така. Олеле, много слаб. Това беше слабо. Това беше много слабо. Направо не мога повярвам колко слабо беше това. Я да ви науча и вас. Значи отивате на козметик меню, отивате на гаджети, отивате на ендер перли. И има начин как да влезете в тая къщичка. Хоп, този път не се получи обаче. Още път, аз съм към 200 ендер перли. Аре, как влязах при малко? При малко как влязах? Аз без диска влязах. Аре, вкарай ма! Ей, тая игра. Имам 216 ендер перли между другото. Опа, вътре сме, така. Cooperative Puzzle House coming soon. Ма аз съм вътре вече, мой. А тук, аз сега не мога да се ползвам повече нещата ли? Като вляза тук не мога да се ползвам ендер перлите ли? А, мога. Искам тук да ме пусне, защо не ме пускаш вътре? Мога ли да спана ли гото? Хай! Хай! 16 секунди до началото на играта, някакви женки тук. Турсе! С две момичета! Бъде добре галка, добре, дано галка да не разбере, че съм две момичета с едно любо. Че тогава ще имаме проблеми. Това момче ли е? Това май момче. Това е момиче сигурност. С зелени очи. Добре! Окей, това не мога го знам. Това не мога го знам. It's my game now. Трябва да спечеля last player, a life wins. Мисля, че днеска е напълно възможно да спечеля един рунд. Знаете, че принцип всеки епизод гоня една печалба да направя. И съм благодарен. Повече от една печалба не виждам смисъл. Чай, че са шаш паникьосах малко. Изчеша ма телепортира. Не телепортираме. Аха, тук по дънерите. А този как така ма дразни да го виждам?
Допри малко не ги виждах, сега ги виждам. Може би като съм в тях, не ги виждам. Така, тук нагоре. Готина като някой ти показва пътя. Ау, ноу, ау, ноу. Ноу! Окей, и това го знам, и това ниво го знам. О, това, между другото много мразя тук. А защо така ме не се чудя на време? Добре, успях да го прескоча. Успях да го се ложа. Така, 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 така. От тук сме нагоре. Тук сме надолу. Продължаваме отдолу. Трябва да използвам по-често брадвата фактически. Това ме е много важно. Оцелях. Аха. Видях го тоско направи. И аз ще го правя това. Тя са на къде пътя сега, да видим. Те ще ми покажат на къде е пътя, нали? От тука. От тука после надолу в пирамидата. Скок, скок. Скок. Добре. Но за малко повече пара му отрежа. Някак странен звук се чувам. Нещо набираш. Така. Много е тъпо, че тия хора така ми пречат, бе. Това ме дразни супер много. Наистина аз не виждам почти нищо от екрана си, като играя. Може би ако гняваш хората, ще да ги бия винаги. Абсолютно винаги ще да съм първи. Никога не ще случи това ли, но как е, защото има доста добри хора на... Ей, фак! Ей! Ей! Чувам го, дракона зад мен! Той път не се обърках. Малко се ударих от високия скок. Но важното е да оцелеем. Не. Защо не аз занимавам да се катерал там, да не съм му. Тос, дали е първия? О, не, назаря съм. Аз съм чак трети. Един пред нас има доста. Тос поне ми показва пътя, защото иначе се обърквам. Знаете, аз лесно се обърквам. Аха, тук нагоре. Добре. Не! Ноу! Ноу! Окей. Пак скачих. Оля, да нет. А, но съм заед. Трети съм фактически. А, този припадна. Ама нямам повече скоци. Нямам повече скоци. Аз съм стигал друг път, където се обърках стабилно. А, тук надолу е. Така ли търсех пътя, не го намерих. Оу, оу, оу. Какво правят тук, бе, хора? Видяхте ли как го минах, бе? Ноу! Ноу! В края умрях! Втори ще стана първи, сега ще съм трети. Goddammit! Not fair! Четвърти! Добре. Next game. Трябва да си... Надъхахме се. Окей, той е мап. Добре. Този мап е моя. Така имаш лава, точно трябва да помня. Три клава, така. Оп, оп. Потеглих първи, което е супер. Минавам от тази страна винаги, аз не знам защо. Изглежда ми като по... една спокойна страна. А така, обаче не виждам нищо. Тая лава как може да е толкова... толкова дразнеща е? Ноу! Това... А, какво става тука? А, какъв това паркур тук, като паднеш няма минане. Това е ужасен паркур. Ужасен. Окей, напред. Уау, скочил го. Драконът е зад мен. Остави мой дракон. А, тук на къде е? Добре. Не. Какво се случва? Умрях. Еми, зарима дракона. Поне мога да си обрея ревардите докато чакам. Кога имам визита с YouTube, визита с Twitter, визита на this, визита на this. Дай ми награди. Що не ми дава награди? А дари ми някакви награди. You have no... I like it. То, о, дай ми някакви неща. Карл Спинър. Имаш още за лайкване? Няма ли повече? Watch them all. Някакви неща, тук нцкам. А, за да ми дава работи, 0 Carl Spin Tickets. Аз не мога ли взема някакъв Digger Kit, Warper Kit. Какво да? Right click with axe to leap. Аха,
Use the inner potion center lab to the player in front of you. Това е яко. Това е да ги гърмя. А колко пари се струва? Дали ще ми крашне играта? Преди ми крашваш. Окей. Okay. Купих си Warper Kit. God damn it, first time ever. Нека да го пробвам и Warper Kit-а. Имам и перли. Супер. Окей. Okay. Значи така мога да си ги сменям ако искам, ако някой тръгне пред мен е много. Мога да се телепортирам с перлите, разбрах. Аз мислех, че няма да имам... Няма да имам това, но щом го имаме, супер. Ако реагирам бързо, ще мога да се телепортирам при... Видяхте ли? О, не, то се е най-близкият до мене. Not good. Not good, not good. Добре, знам поне вече как работи. До най-близкият човек се телепортирам. А, тук не му убива ли? Трябва да преди му убиваше. Окей. Okay. Ами сега накъде? Ей, такива тайни места като има, да е толкова неприятно. Дракона идва, дракона идва. Те ще измрат тея, те ще измрат тея. 100% съм сигурен, че ще измрат. Добре, това вече не работи, нали? Аз нямам. You cannot leap anymore. Добре, no more leaping, значи. Може да скрим брадвата. Да не ми пречи на зрението. Да не ми пречи на трикърито. Опа, така. Сега сме на тук. Ей, от тук се скачаше, е така. Колко много се скипва, ама аз не мога да го скипна. Защото нямах лип. Но аз го минах поне доста по-бързо. Окей, тук е лед. Оу! Ноу! Майката дракон идва! Fuck you, майка дракон! Така, жив съм, жив съм, жив съм. Пет съм. Те други сигурно са финиширали вече, но... насам. Ноу, майка дракон! Ноу, майка дракон! Лоша майка дракон! Еми, ще направим още една последна, хора. Но макив тая игра, що не игра по-чисто. Ниво, пиратско ниво. Да видим дали това вече ще го спечеля. Или няма го спечеля. Малко слабичко. А, защо не ми дари това? Защо ми го няма кита? Да не би да един път за една игра сама. Ако е само за една игра е доста глупайчко. Или трябва всеки път да го селектваш. Интересно. Каква логика са? Не бе! Кво става бе? Толкова добре вървях бе! Бе, настигнаха ма всички! Not cool! Хоп! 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 Играем се на Bunny Hop! В момента съм много назад, но... Ауч! Ами сега... Лип! Ноооо! Добре, ще направиш на. Райдът е дефолт кита, хора. Ето тук иска да ви покажа само. И го правим дефолт кита. Не знам дали виждате, но много ми свети в монитора. Това е вече дефолт кита. Така че няма да му пуска вече с Соня, ми ще му пуска с този. О, любимото ми ниво. Дет сигам супер много напред, винаги да видим дали този път ще стигнем напред или ще умра просто. Имам перла, имам брадва, имам всичко. Имам всичко. А, чески това не е толкова любимо ниво. Това е... Май съм най-напред за сега. Освен ако някой не ма мине. А да, това е точно дето стигам супер много напред винаги. Това ще е всичко за този епизод, но съм слаб. Срещу път, нагоре по-очи.